Хора, аз съм Пепито ВГ. Днес ще играя в Майнкрафт. Ако искате приложение за Майнкрафт, мога да ви покажа. Ще ви кажа сега Майнкрафт Мастера, Mod for Minecraft, ето ги как изглеждат. Resource Pack, Skin Editor 3D и Skin for Minecraft. Да започваме Майнкрафта. Така, чакаме да зареди. На него много бавно го зареди, защото му бъде. Това беше Ивоспай. Той до мен играе Critical Ops. Яко. Има много сървъри. 5 сървъра. Защото си другите си ги изтри. Да почнем с NetoPlace. Надънен. Не може. Ще подгона. На най-новото. На най-новото. Няма хора, исках да имам и фейскам да ми видите лицето, но по-добре да нямам. Така, това е единият ми сървър. Дето нищо не се вижда в момента. Да. Ето почнахме. NetoPlace, Crayport, Brun, Arcandier. Това най-така са върниците. Никой да не го посещава. Никой да не го посещава, не се. Сука, блед. Престани да псуваш. Сука, блед. Ехефа сука. Ехефа блед. Да видим дали са го направили този чел да може да се отваря. Не, да не. Да ти стане. Какво е станало с този човек, може би? Ивоспайн, виж. Кеф ми за мен е кеф. И за Ивоспайн. Помислих, че този прозорец е отворен. Ами, да знаете, това изтеглило се един мод. Това е да виждаме крави или прасета, каквото и да е, като коли. Тук е жилета, мога и аз да спална, още жилета. Така, аз защото съм се инсталирал много модове, чак по някой път ми се бъгна. Затова съм ги спрял някой. Защото си много прост. Ивайло трябва да млъкне. Ако не ще. Ще трябва да иска. За себе си в тези лица. Сигурно нищо не мога да опича. Да видим дали честовете са ги напълнили. Не. Така хора, мисля, като ми е за първи клип, че това ще е краят на този клип. Може и да продължа, не знам. Но ако събера 10 гледания, ще направя поредица на Майнкрафт. Тогава довиждане. Ще ми покажа инвентарито. Забравих, да. Ще продължа с този клип. Забравих да ви покажа инвентарито ми. Така се вижда. Това тук. Това е на Minecraft 1.17.01. Да. С няколко модови прибавени. Няма да ви се вижда така, но е с малко модови. Така, вижте, имам няколко нови купчета. Ако не знаете как се прави саксия, така, само искам да ви покажа после лука. Саксията се прави ето така. Да, на главата ли ще му оставиш? Да. Така, вижте, взимате някои от цвете, само че да... Това няма да стане. Така.
Така се прилича малко на прическа. Ще го стане. Зелена. Покажи как да цветат бронята. Няма в момента да показвам. Оп! Ако Иво Спайн някога се включи в моят Майнкрафт да играем двамата, можем ето тук на тази арена пак да играем. Вижте, за сини и за червени. За това. Всичко негово е тук. Така. Обаче любата. Така, хора, това ще е краят на този клип. Ако искате да продължа, просто добавете един лайк. Да, напишете в коментарите. Напишете в коментарите нещо. И това ще е краят на този клип. Довиждане!